Едно от познатите имена в българския футбол последните години с екипа на любимия си ЦСКА, с който вкара един фантастичен гол преди много години на Атлетико Мадрид. Валио Найденов, как се чувстваш в този турнир? Значи, чувствам се добре. Аз за втора година играя. Миналата година почти стигнахме до полуфинал, обаче ни омахнаха отбора, защото съм бил играл във В група. Аз не виждам какво лошо има нещо, като играят футболисти от В група. Те са аматьори за мен. Не знам Ариана как го вижда. Иначе турнира трябва да се правят все повече такива турнири. Трябва да има в България. Аз мисля, че тази година май това е отпаднало за В група, защото в Пловдив миналата седмица имаше момчета, които... Да, Дано да отпаднало. Ние нямаме, по принцип, тази година така се направи, че нямаме футболисти. Наистина отбора ни е много добър. Ще претендираме за титлата. как се събра отбора? Какви момчета? Бивши футболисти са повечето. Известни имена: Николай Панов, Дани Стоилов, Стоименов. Това момче Херо, и той играе в Австрия. Играеше до преди 2-3 години. И така, ние през цялото време, през повечето цяло време си играем почти един и същ отбор. Къде се изгуби ти последно време? С какво се занимаваш? С нищо не се занимавам. Помагам на жена ми в работа, гледам си детето. Иначе ходим на всички турнири, навсякъде, където има турнири играя. Добре, пожелавам ти да се видим на финала. Да,